Здравейте! Днес ще разгледаме нещо наистина специално. Едно единствено изображение, което обаче сблъсква цели векове. Картина, която задава един фундаментален въпрос. Какво се случва, когато бъдещето нахлуе в миналото? И ето я. Загадката. Веднага ни удря в лицето, нали? Този драматичен сблъсък между научна фантастика и средновековна фантазия. Какво по дяволите прави този високотехнологичен киборг в този древен каменен замък? Точно това ще се опитаме да разгадаем. И така, нека да започнем от начало. Преди да стигнем до аномалията, нека първо се потопим в този парадоксален свят, за да усетим атмосферата, която прави този сблъсък толкова силен. Защото, за да разберем конфликта, първо трябва да изградим света, в който е попаднал нашият мистериозен посетител. А този свят, той е древен, изграден от камък и сякаш пропит с история. Само вижте това. Погледът сякаш веднага полита навътре, нали? По тази дълга кълдрамена алея. А тези високи готически арки, те се повтарят и повтарят. Създават един такъв хипнотичен ритъм, който те дърпа все по-дълбоко. Това е архитектура, която е създадена да те накара да се почувстваш малък, да всява страхопочитание. Но обърнете внимание на светлината. Тя не е студена, не е някаква изкуствена. Не, точно обратното. Топлата жива светлина от факлите сякаш танцува по тези студени каменни стени. Създава се една невероятна игра на светлини и сенки. Човек почти може да усети миризмата на дим, на векове. И така всичко това заедно създава една атмосфера, която е едновременно величествена, но и малко потискаща. През арките виждаме небето, едно такова мрачно, поздрач, което само засилва усещането за мистерия. Сцената е подготвена. И точно тук, точно в тази древна хармония от камък и огън, се появява тя – аномалията, нещото, което просто не си е на мястото. Нека сега да се обърнем към шокиращото присъствие на главния ни герой. И я да видим отблизо. Това не е просто някакъв метален костюм. Вижте сложните механизми, особено около врата. Виждат се кабели. Това е напреднала, студена, изчислителна технология, която направо крещи: аз не принадлежа тук. Всяка частица от него говори за прецизност, за нещо изкуствено. И тогава, бум, ето го, светещото сини око. Помислете само, това е единственият източник на студена изкуствена светлина в цялата картина. Всичко останало е топло, огнено, живо. А това око, то е като прозорец към съвсем друг свят. Веднага създава едно невероятно напрежение. А самото изражение, то не показва емоция. Поне не по начина, по който ние я разбираме. По-скоро е замислено, може би дори объркано, но най-вече е аналитично. Сякаш не преживява момента, а просто сканира, обработва данни. Какво ли вижда през този студен, технологичен поглед? И ето тук стигаме до самата същност на картината. Цялата й сила се крие в този директен, непримирим конфликт между двата свята, които са събрани на сила на едно място. Хайде да ги поставим едно до друго, за да видим контраста. От едната страна имаме замъка, древност, органичен камък, топлината на живия огън, тежестта на историята, а от другата – киборгът, бъдеще, изкуствен метал, студена диодна светлина и липса на минало. Те са пълни противоположности, буквално огледални образи. И точно това напрежение, този сблъсък, превръща една иначе статична картина в началото на една история. Не е нужно да знаем сюжета, нали? Самото съпоставяне на тези два елемента запалва въображението и ни кара да задаваме въпроси. Кой е, как се озовал тук и най-важното – защо? Така, това ни води до финалния, може би най-важния въпрос, който тази картина задава. Каква по дяволите е историята зад всичко това? Хайде да разгледаме няколко възможни сценария. Добре, вариант номер 1, най-очевидният може би, пътешественик във времето. Може да е някой загубен турист от бъдещето, попаднал случайно в тази отдавна отминала епоха. Или пък учен, нали, на мисия да наблюдава миналото отблизо. Ами ако не е посетител, ако ролята му е съвсем друга, възможно ли е той да е част от това място? Да е някакъв древен пазител, създаден с отдавна изгубена технология, за да защитава замъка през вековете? Един вид безсмъртен страж.
Има обаче и трета, доста по-зловеща възможност. Ами ако това не е посещение, а инвазия? Може би той е само предвестник, първият от много, дошли да завладеят и преобразят този свят. Дали погледът му е просто аналитичен или е поглед на завоювател, който оглежда прячката си? Истината е, че в крайна сметка може би няма един единствен правилен отговор. И точно в това се крие гениалността на тази творба, в нейната двусмисленост. Тя не ни дава готова история с лъжичка. Не, тя ни дава елементите, един вид конструктор и кани всеки от нас сам да сглоби историята. И точно с този отворен въпрос ще завършим. Картината ни остава да се чудим, да си представяме, да размишляваме. Защото понякога най-добрите истории не са тези, които ни се разказват до край, а тези, които трябва да довършим сами. Та, коя е историята, която всеки от нас ще довърши?